Здравейте на всички! Днес ще ви покажа едно супер лесно трикче, чрез което да направите миглите си по-обемни. Гледайте нататък. И така, много важно, за да изглеждат нашите мигли добре, е извиването им. Това може да стане с извивачка за мигли, като е тази, или дори с една лъжица. Аз лично обичам да си затоплям извивачката с сешуара. Нужно е съвсем малко, просто така се получава ефектът на пресата. Внимавайте да не го затоплите твърде много и да си горите очите си. Така, изчакваме около 10 секунди, за да може миглите да се извият наистина добре. Това прави очите ви по-отворени и по-красиви. Така, сега миглите са по-извити. С лъжица идеята е абсолютно същата, само че хващате лъжицата е така по този начин. Може също да я затоплите и извивате ето така, като задържате по-дълго време. Следващото нещо, което ще ви трябва, е добра спирала. Знаете, че аз харесвам ето тази на Maybelline, на розовата. Имам и доста други, но тази ползвам най-често. Ще ви препоръчам, ако случайно усетите, че спиралата ви е изсъхнала, да не я пълните с някакви кремове, вода и така нататък, а просто да използвате най-лесното трикче, да я поставите под топла вода. Вижте как точно става. И така нанасяме от спиралата върху миглите. Ето така с леки вибриращи движения. Това съм го показала и в друг клип. За да може миглите ви да седят разделени. Обръщайте внимание на краечетата на миглите. Ето тук. Както и ако имате желание на долните мигли. Това е първата стъпка, която трябва да направим. След това, много важно е, за да изглеждат миглите наистина гъсти и ослепителни, още преди да е изсъхнала спиралата, която нанесохме току-що, взимаме една такава пухкава четка, съвсем обикновена, и малко пудра. Най-добре прозрачна пудра за лице. Взимаме каквато и да е, няма никакво значение. Дори цвета и няма значение. Но най-добре е прозрачна, за да не пада на очите отдолу. Взимаме начетката от пудрата и съвсем леко нанасяме върху първия слой спирала, който сме нанесли. Така. Спиралата е още влажна и заради това пудрата много лесно прилепва върху миглите. След като сте направили това, нанасяте още един слой спирала върху пудрата. Обръщайте внимание на миглите отгоре, за да не седи по-бяло и да загрозява миглите. Обърнете внимание на всяко едно място, където има пудра. И така, ето това е крайният резултат. Надявам се да се вижда добре как изглежда. Желая ви много усмивки, да пробвате това трикче, да се чувствате добре в кожата си, да сте много здрави и весели и до нови срещи. Чао!